Добро утро от Центъра за спешна медицинска помощ в Кърджали. Поредно наистина нападение над медик, докато се опитва да помогне на свой пациент. Историята ще ни разкаже началника на спешния център, доктор Атанас Митков. Да започнем с конкретния случай от събота вечерта. Какво се е случило в филиала ви в Момчилград? В филиала в Момчилград пристига пациент на 21 години, видимо в нетрезво състояние, който е бил с порезна рана. Колегата обработва раната, насочва го към хирург и в момента на обработване на раната пациента напада колегата в гръб и го удря в рамото. Всъщност, може би е важно да уточним, че този пациент преди това вече е бил извикал линейка в дома си, където също е бил превързан. Абсолютно. Тоест, това е второто му посещение. Второто му посещение, малко преди това, пациента е извикал линейка в село Багрянка. Колегата го е прегледал. Друг колега е бил, който е бил дневната смяна. Прегледал го е, насочил го е за хирург, за шеф на раната, но пациента не се е съобразил с препоръката, дошъл е в филиала и в момента на обработване на раната е ударил колегата по рамото. Можем ли да предполагаме каква е причината за тази спонтанна агресия, освен че, както казахте, е бил в нетрезво състояние? Какво всъщност е провокирало подобно поведение? Има една общност, която смята, че има само права и няма задължения. В село Багрянка от началото на годината сме прегледали 89 пациента, т.е. по 11 пациента на горе-долу на месец. Не мога да си обясня какво същество трябва да бъдеш, за да нападнеш човека, който ти оказва помощ. Още повече ти самия се обърнал към този човек да ти окаже помощ. Тук може би идва и един друг важен въпрос. Защо тези пациенти идват в филиала на спешна помощ, при положение, че там има болница, има лични лекари, казахте, порезна рана. Ако е било пък толкова спешно състоянието му, може би е трябвало да дойде в спешното отделение в болницата в Кърджали. Много често тези пациенти са неосигурени и затова единственото място, където могат да потърсят медицинска помощ, дори за неспешни състояния, остава нашите филиали в град Кърджали. В Момчилград и в Кърджали и други. Всъщност обаче, това не е първият подобен случай. Какво сочи статистиката ви? Колко често се стига до физическа агресия? Вербалната, ясна, тя е може би почти ежедневна. Към физическа агресия се стига рядко, слава Богу. Но са доста чести случаите на вербална агресия. За всеки от тези случаи сме реагирали своевременно, като с подаване на сигнал в районно полицейско управление и сезиране на органите на прокуратурата. Имаме осъден един такъв индивид в Момчилград. Надявам се този също да бъде осъден. Това според вас ще намали ли подобни случаи? Ще има ли така наречения превантивен ефект за бъдеще време? Разбира се. Ние живеем в правова държава и само законът може да ни даде свобода. Интересен проект изпълнявате в момента. Може би е важно да кажем няколко думи за него. Той е свързан и с тази част от работата ви. Обучават се вашите колеги как да се справят с трудните пациенти. Кои са всъщност трудните пациенти? По проекта има така наречените меки мерки, които включват обучение на персонала. Провеждат се двудневни семинари с лектор доктор Хенриета Илиева, която е психолог към Международния червен кръст. Темите на тези семинари са техники за справяне с личния и професионалния стрес и техники за справяне с трудни пациенти. Като трудни пациенти се разделят на много групи. Агресивни, словоохотливи, негативни и всякакви други пациенти, като се разиграват различни ситуации и съответно се коментират и се изгражда стратегия за реагиране при такъв тип пациенти. Колкото видях и аз от материалите по проекта, най-важното е вашите колеги да са спокойни във всяка една ситуация. Да успяват ли да го постигнат с оглед и натовареността, която имат в работата си? Че задължението на ръководството на Центъра за спешна медицинска помощ Кърджали е да осигури здравословни и безопасни условия на труд. Като едно от тези условия е да им осигурим спокойствие при работата, която им е доста стресова. Затова с всички сили се борим такива случаи да бъдат минимализирани и защо не да изчезнат от нашата практика. Като казахте стресова работа, важно е да уточним, че колегата ви фелшера от Момчилград е продължил смяната си, въпреки че е бил ударен и то доста сериозно. Обаче такива ваши колеги понякога решават да напуснат тази професия и особено тази месторабота. Има ли кой да ги замести в такава ситуация?
В България в момента се обучават така наречените лекарски асистенти, което е еквивалент на медицинските фелшери. В Кърджали имаме назначени 7 лекарски асистента. Горд съм да заявя, че един млад лекар миналия месец започна работа в Центъра за спешна медицинска помощ. Но, за съжаление, завършващите лекарски асистенти са много малко, а лекарите, които желаят да работят в центровете за спешна медицинска помощ, са съвсем малко. Голяма част от нашия персонал е на пенсионна и предпенсионна възраст, така че просто... Но и заради подобни случки е много възможно в един момент да останем без спешна помощ, това ли казвате? Да. Вие знаете, че в Хасково преди 2 или 3 месеца имаше случай, когато бяха нападнали млада лекарка. Младата лекарка напусна структурите на Центъра за спешна медицинска помощ. Добре, благодаря ви много, доктор Митков. Надявам се, че няма да има такива случки, макар че това, разбира се, е невъзможно, но поне да се бъдат по-малко. Разбирате каква е ситуацията и какви са проблемите. Дали в действителност в резултат на тези случаи, които, за съжаление, са в цялата страна, има напуснали медици в Момчилград и въобще какво е състоянието на спешна помощ там, достигат ли линейките, тъй като това е един също доста наболял проблем в страната, че има цели области с по една линейка, която трябва да обслужва действително много адреси вечер и понякога част от причините да не се стигне в времето, в което пациентите очакват, е именно това. Доктор Митков, дадахте пример с Хасково, където млада лекарка напусна спешната помощ. Има ли в кърджалийските филиали подобни ваши колеги, които са напуснали заради такива? За радост нямаме колега, който да е напуснал след случай на проявена агресия. Преди 2 години имахме случай, където колегата лежа в болница няколко дена след случай на физическа агресия срещу тук, него. В Кърджали. За жалост не беше младсинствата нападателя. Но въпреки всичко, след като се излекува физическите рани, колегата започна да продължи да работи в Центъра за спешна помощ, даже днес е на работа. Има ли достатъчно линейки, достатъчно хора, които да ги обслужват в малките населени места, в Момчилград, как стоят специално нещата? В Момчилград дежури един екип, т.е. има един екип, който посещава адреси и един фелшер, който приема пациентите, в които са потърсили на място помощ. Тоест, ако имаме извикана линейка за случай, който е маловажен, каквото може би е било в случай едно превързване на ръка, остава един цял регион без обслужваща линейка. Така е. Ще ви кажа един друг случай. Преди, може би, 10 дена беше подаден сигнал за пациентка на 95 години, която е припаднала. Оказа се, че жената е с главоболие и реанимационният екип беше насочен там. В същия момент имахме припаднал пациент пред една от търговските вериги. Се наложи аз и дежурния диспетчер да се качим в линейката. Отидахме, пациента беше в състояние на клинична смърт. Слава Богу, успяхме да възстановим дишане и сърдечна дейност. Пациента беше на 62 години. Но тогава, когато нашите линейки много често обслужват неспешни пациенти, наистина се оголва един цял голям регион и се налага диспетчерите да сътворяват чудеса, за да могат да покрият с съседни филиали, изпращане на линейки от Кърджали и други. Но, за съжаление, това е нашето ежедневие. Отново ви благодаря. Да се надяваме, че тези чудеса ще продължат и няма да се налага толкова често да бъдат.